Здравейте! Здравейте! Как се чувства вашия отбор преди началото Супер. На Не бих казал, че се усеща много липсата на неделната лига, преди че с зимния турнир така изиграхме вече, това ни е осми матч. Така че свикнахме, да. Добре, да, малко е студено времето. Искаш да кажеш, че сте по-заграли от Лудогорец вчера, защото те май не бяха много... Май влязоха малко така... Със сигурност по-добра кондиция. Да, така изглежда. Пожелаваме го и на двата отбора да покажете по-добро ниво. Да победи по-добрия, така че остава да гледаме наистина една приятна среща. Да, благодаря. Успех! Успех! Успехи на вас! Здравейте, приятели на Мини Футбола, подновяваме предаванията на матчове по Спортал ВГ от Българска асоциация Мини Футбол. Едни срещу друг, днес на фаза четвърт финал в зимния турнир ще излязат отборите на Шопски отряд и Матар, а залогът е място сред последните четири на надпреварата на Банфи ФБ. Първи четвърт финален двубой от тази надпревара. Ето ги и съставите на двата отбора за Матстар с втори номер вратар Мартин Симеонов, Йордан Чупев, пети номер Ивайл Данчев, Борис Давидов, Следомир Атанасов, Владислав Иванов, Йордан Станимиров, Светлин Колев и Ивайло Стоименов. Това са футболистите на Матстар, които ще играят днес. Доста сериозен състав, в бяло и синьо са те, в дясно на вашите екрани. Междувременно за Шопски отряд с 5 номер Костадин Гидиков, с 18 номер Елослав Цветков, с 14 номер Валерий Георгиев, с 4 Денис Петров, с 19 Виктор Младенов, с вратар пак е Тодор Тодоров, с номер 13 иначе, Мирослав Иванов, Александър Стойчев и Младен Младенов са останалите футболисти на зелените. Първа топка, джентълменски пусната за футболистите в зелено, които ще се опитат да изнасят топката. Ето го Младен Младенов, притиснат веднага от съперника, загуби и първи удар към вратата. Негов автор бе номер 4 в състава на Матстар, Ган Наториев. Много и докосване на Младенов, така че ще гледаме корнер. Успеха да се намесят там играчите в зелено. Шанс за контра сега ще бъде осъществена така. Пробив по левия фланг и изстрел покрай градата. Диагонален шут, който минава много близо до целта. Все пак се подновява играта. Тук с нас гости имаме и от състава именно на Шопски отряд. Иван Бранзелов, здравей! Как си ти, как се чувстваш? Отборът е доста надалече, стигна, очаквал ли си го? Не, ние се събираме, играме матч за матч. Това са момчета, които са от един пелински горномарийска община. Да, виждали сме ги по други отбори. Как ви дойде идеята да се съберете така? За зимния турнир, по принцип, ние има 4 сме от Лига ветерани. Само, че не можахме да се бегаме отбори, затова вземахме момчета. Не сме ние. Сега сте с месеца от опит и от младост общо взето. Много интересно, какви отбори победихте до сега? Най-тежко с кого ви беше? Най-тежко беше с Сердика. Да, сериозен състав. За такава мини футбол е много редък. Да, определено. Ще е бил доста интересно. Днес така интересно започва и този матч, доста равностойно сякаш. Познавате ли Матстар? Гледал се да ги бяха. Четър са от Перник, добре играят. Важното да няма контузии и да стане един матч.
Точно така. Да. Всички са на работа. А разузнали ли сте иначе евентуални... Цветомир Атанасов пробва сега центриране. Не успя Гидиков. Атанасов. Да, той е доста бърз, млад, повратлив, така че него трябва да опазите пък нататък. Млади момчета. Наистина интересен матч. И виждаме доста добре тук. От по-отгорна позиция се виждат нещата. Имаше фаул тук, категорично на Гидиков. Призна се той за нарушението. Мацар в атака сега. Йордан Станимиров пробва пас. Ето още нещо опасно. Ивайло Данчев. Проби по левия фланг. Иска да го в удар. Няма такъв. Чупев игра там защита и още един много мощен шут на номер 11 този път. Това е Йордан Станимиров, който минава над вратата. Имаше фал там. Пресечена топка от Костадин Гидиков. Тъч в полза на белите. Никой не се открива. Младено се бори там, да. Отнеме топката, беше и фаулиран след това. Не е лош пас, ще мине топката. Много, много, много опасен шут тук от страна на номер 19 в състава на зелените. Това беше Виктор Младенов. Много Младенов, много опасна левачка има той. Селин Гидиков прекалено силно си поведе топката, беше на път да я загуби. Костадин Гидиков е един от най-опитните в състава на зелените. Тук не успя да овладее топката. Междувременно пробив на белите. Йордан Чупев напредна. Цветомир Атанасов чака топката, не я получава. С това грешка при разиграването. Данчев направи този неуспешен пас. Влизат двама в центъра, ей! Абсолютно непокрит тук. Не успя да играе с топката. Цветомир Атанасов мисля, че излезе тук. Това обаче днес беше видяно от съдията, който е в другия край. Между двама там Атанасов взе си поне тъч. Чупев сега. Данчев. Един от най-офанзивните футболисти на белите. Топката е върната назад към вратаря. Мартин Симеонов е на врата за белите. Нищо не се случи там, нищо опасно. Малко по офанзивен ми се вижда състава на белите, докато зелените малко повече разчитат на контри. Браво, слушай! Зелен, ей! Зелено, нали, да ми за белите, после съдията си промени решението. Чупев там. Белите отново пробиват. Е, ръка! Имаше игра с ръка. Видяме бе тя от рефера. Сигра ръка и Вайл Данчев. Тъч зелено. Пробват пак с дълги пасове футболистите на шопски отряд. Да. Изненадат съперника. Трудна е работа. Само един футболист имаше от тях в предни позиции.
Добре, много добре открадната топка и много мощен шут, който се удари и във вратаря, и в гредата. Мирослав Иванов прави опасния изстрел. Обаче шанс за белите. И много добра намеса на вратаря Тодор Тодоров. Станимиров, той стреля. Много се раздвижиха събитията в последните секунди. Чупе в топката. Малбежа стреля за обиколен между 4 футболисти. Сега шанс за нова контра. Зелените доста са бързи. Малко се затвори обаче там възможността. Футболист на зелените. Това беше номер 19, Виктор Младенов. Не знам защо не тръгна да го подкрепя негов съотборник. Чупев там. Сега Цветомир Атанасов. Отново той. И отново той. Може тук да стане доста опасно за зелените. В игра се появява номер 14 състава на шопски отряд Валерий Георгиев. Чупе в топката, той играе сякаш като най-традиционния защитник днес. Сега обаче шанс за нещо опасно. Още една добра намеса на Тодор Тодоров тук. Втора опасна ситуация за доста кратко време пред вратата му. Малко несериозно са тези шутове. От зад центъра буквално. Чупев отново стопката. И това ще бъде глуф удар. Добре разиграха тук белите. Леко предимство за тях и териториално, и като положение. Това обаче няма значение на мини футбол. Топката от едната до другата врата за секунди. Така че нищо не значи. Ето сега перфектен шанс. 3-3 за сега. Няма фаул за сега. Ще има и директен шут. Прекалено егоистична игра обаче на Виктор Младенов. Нов шанс ще имат зелените. Бързо-бързо загубиха. Трябва по-бързо да се възползват от тези откраднати топки в центъра. Чупев. Опасно връщане назад. Топка! Какви нерви в двата състава. Чупев, отново разиграваш защитник за белите. Там един на един борба. Междувременно вече е свирен фаул в полза на белите. Нарушението е срещу номер 5 в състава на Мат Стара, именно Ивайло Данчев. Много опасна ситуация. Може би ще се остави и авантаж тук, но реферът вече отсъди нарушение. Още едно страхотно положение за гол пред Мат Стар. Първият гол със сигурност ще е доста важен на фона на равностойната игра. Напред е на късо некъде, бе. На късо на влезе един. Няма, иска директен изстрел да има, играчите в бяло. И ъглов удар. Междувременно получи някакъв проблем футболист на зелените, удар в слабините може би. Става всичко е наред и още един
е глав удар. Опасен шут и още един не толкова. За поредицата от два такива беше на Ивайло Стоименов. Добро разиграва тук, дори сте в бяло. Стоименов пробва да центрира. В игра се връща Мирослав Иванов. Притискат съперника, играчите в бяло. Нищо не се знае все още. Стоименов, още един шут. Насигурно играе и той. Все пак беше последен в отбраната. Става интересно. Не могат да се изтеглят от половината си зелените. Валерий Георгиев с решаваща намеса. Топката е в игра, вече излезе. Белите затварят обръча. И то с доста подавания. Махай, махай, махай! Топка за зелените. Точно така, нямаше никакво нарушение тук. Гасни пред топката, бе! Ята, 5 метра, това ли са? Айде, дай да не са. Айде, дай му картон сега. Е, гледайте как си, ако си подадат към тях, ще тръгне, бе. Чупев сега от не. Все още той. Все още той. Топка бяло. Станимиров сега. Все още е 0 на 0. Времето минава. Все повече се затваря този матч. Пореден тъч в половината на зелените. Айде, айде, още малко, дигнете, още малко, дигнете. Дигнете малко. Тук влиза отзад, тук отзад влиза. Чупев. Айде, чупете. Върфинт. Добре са затворени зелените в тази ситуация. Връщат се доста назад играчите в бяло. Станимиров там. Между двама. Задържа. Чупев е отляво. Ще има ли тук гол най-сетне? Много прекрасна игра в отбраната от страна на зелените. Намесата беше на Александър Стойчев. Спокойно, спокойно, не бързи. Биш, биш, Данчо, биш. Е, е тук, биш. Води, води. Не, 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 се покажа малко. Нищо, добре, добре, добре. Давай, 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 води, бутай. Сега поредна атака в бяло. И ето го и първия гол най-сетне. Факт след поредна много хубава комбинация. Сякаш заспагат тук футболистите в бяло и резултата е открит. Светлин Колев открива резултата в полза на Мацар 1 на 0 за белите. Най-после топката намери пролука и по-скоро закономерно резултата става 1 на 0 в полза на Мацар. Още едно много опасно положение пред вратата на зелените. Йордан Станимиров много мощно изстреля топката.
И 2 на 0 между време. Резултата става 2 на 0. Борис Давидов с втори гол във вратата на Шопски отряд. Рухнаха, както ви казах, доста, доста важен момент беше този първи гол и след него се вдъхновиха играчите в бяло. Обратно съперника пък наведе малко глава и резултата вече е 2 на 0. Доста, доста неприятно за зелените. Гледахме вчера Лудогорец, който така и не се върна напълно след тези два гола в своята врата. Ето сега шанс! Няма гол, доста по-силен трябваше да е този удар. Тук пък рикошет в друг футболист зелено, покрече топката да влезе в вратата. Браво, Марти! Браво, Марти! Най-после нещо опасно и от зелените, поне Валери Георгиев беше футболиста, който спря полета на топката. Зелените се сетиха да пресират малко съперника в неговата половина. Но не е прекалено късно. Там трябваше да атакуват съперниците си преди тези два гола. Играчите в зелено. Сега вече обаче трябва да рискуват. Тодор Тодоров буксира. Повече свободни пространства ще има за футболистите в бяло. Добре, цикъл не бързай! Бързай! Браво! Още един шут и спасяване. Зелените в постепенна атака. Има фаул. Призна се Гидиков. Добре, Чупев, браво. Чупев не приема извинението на Гидиков. Има шут точно така, покрай вратата минава топката. Боби, не го лъжи! Давай я! Браво! Най-сетне резултата е намален. Голмайстър номер 16 състава на Шопски отряд. Сега ще ви кажа и кой е той. Зените отново отнема топката, стана доста опасно. Александър Стойчев е голмайстор. Междувременно Тодор Тодоров трябва да спасява отбора си. Ване един отново се връща интригата, събудиха се футболистите в зелено. И те както догоре с вчера, да видим обаче дали съдбата им ще е по-различна. Браво, Дарче, браво. Браво, бе, нищо, нищо, айде. Фаулиране тук. Гидиков, много хубав пас след това. Лошо си поема обаче топката. Валери Георгиев. Добре, Чети, добре. Саши, спокойно, бе. Саши, спокойно. Данче, дръжко. Голмайстор Стойчев малко разочароващо отигра топката преди малко. Да, един резултата минути преди края на първата част. Всичко може да се случи. Много по-различен отбор на Шопски отряд гледаме. След гола и малко преди него. Добре, Данчо. Данчо, излез.
Цветомир Атанасов. И грешка на Чупев, притиснат, доказва, че пресата на съперника върши работа. Хората си гледат. Поиска! Позад Чуплиев, добре. Басецо! Още един шанс вече за 2 на 2. Пропуснат леко, верно. Сега е Цветомир Атанасов. Нямаше фал тук. Гидиков и той ще загуби. Тук фалът би трябвало да е дори за белите, така че е абсолютно правилно. Нямаше нарушение тук. Гидиков посегна към топката. Нямаше нарушение тук, наистина Гидиков просто посегна към топката и ритна съперник. Просто лошо си пресрещнаха краката двамата футболисти. Малка почивка, като се вдигне на крака Гидиков. Междувременно топка аут. Стоименов там притисна играч зелено. Топката излезе и все пак Стоименов ще е с нея. Чупев сега. Надъхаха се зелените обаче. Интересен матч става. Имаше тук докосване, така че ще гледаме нарушение за белите. Много трудно е да се предвижда такива ситуации, когато и двата състава тръгнат доста ва-банк. Край на първата част, 2 на 1 в полза на белите. Изключително интересен двубой. Ще се завърнем след малко за второто полувреме, което ще реши и крайния изход на срещата. Подновена играта за вторите 25 минути. Топка за състава на белите, които водят с 2 на 1. Междувременно много добра атака за състава на зелените. Мирослав Иванов, малко дълъг дойде паса му за колегата с номер 14. А именно Валери Георгиев. Мат Стар води с 2 на 1 в първия четвъртфинал между отбори от зимния турнир на Банф и ФБет. Двубоят се предава по Спорта АВГ, както знаете. Ето сега нещо е опасно, Мирослав Иванов. Защо не тръгна да финтира съперниковия вратар той? Още една открената топка обаче. И прострелно центриране. Виктор Младенов беше човека отнел кълбото от съперников футболист. Няма е тази сигурност на Мат Стар от началото на срещата, когато комбинираха много ходово, докато 12 не даде резултат и поведоха с 2 на 0. Фао, всъщност не, топката излезе в тъч. Нещо много опасно, как се спъна в топката Чупев. Накосъм отново да даде солидна преднина на състава си. Комично наистина, но се случват такива работи. Още един шут. Борис Давидов стреля опасно. Стоименов. Стреля сигурно, да, точно така.
добър удар като плътност, не е толкова точен обаче. Няма фаул тук, може да поспорим със сигурност. Междувременно още една опасна атака и добри намеси на вратаря на отбора на Мацтар. Дай му картон, бе! Пак няма 5 метра там. Те ще са зелените. Свирена ли е тази ръка? Да. Доста от близко разстояние беше, но ситуацията е 50-50 или се дават такива или не. Гидиков сега може да стигне до изравняване зелените. Руслав Иванов чака за шут, вероятно точно той ще го отправи. Белите се справиха. Отново се справиха. Отново Мирослав Иванов, много мощен шут. Спасен с вещина, там почти не се виждаше къде отива топката. Тук абсолютен фал, абсолютен 1000% фал. Александър Стойчев с ръце спря съперник. Не знам какво оспорва тук. Чест фал. Значи не знам дали имаше нужда от него толкова много. Много добре замислено, но не стигна до топката. Светлин Колев. Имаше фал тук. Чу се удара в краката на съперников играч. Доста фалове отнесе тук Гидиков. Сериозна грешка между времено. Сирене и този фал. Малко по-спорен от предния, но има такъв все пак. Тодор Тодоров излиза и лови. Освободени и двата състава играят на доста офанзивно ниво. Сега шанс за 3 на 1. Как не влезе тази топка? Чудо на чудесата. Междувременно от контра зелените. Валери Георгиев. Много леко чукна топката, мина покрай вратаря, иначе тя. Мирослав Иванов там. Гидиков пак падна. Тъч. И дори аут. Александър Стойчев, гол майстро. Мирослав Иванов сега. Добре развита атака и страхотен шут. Няма във автора е номер 19 Виктор Младенов. Личи на Меси и на двамата вратари. Гидиков е доста сам там. И какъв пропуск на Стойчев. Идеално разиграно. Мирослав Иванов намери по перфектен начин колегата си. Много хубав матч става. Много спорван.
Междувременно тайм-аут в полза на белите. Трябва им да се успокоят малко, защото ги натисна сериозно съперника. Искат фаул, футболистите в бяло, няма такъв. Не се изнасят бързо футболистите в бяло, значи само още е доста по-обещаващо. Каква битка там! Страхотна игра, просто страхотен номер 19. Виктор Младенов там. Каква топка взе? Как мина два футболи за малко и да се разпише? Един да се забие! Един! Я махаш! Няма да стигне там до топката, играч на белите. Избита топката в последния момент. Удар от въздуха, много мощен шут там на номер 11. Йордан Станимиров намери целта обаче и още един такъв този път. Защитник на пътя на топката. Чупев беше човекът и стрелял е към вратата. Казаха зъби и белите. Матчът става много отворен. Уникално завъртане на Станимиров. Шанс за 3 на 1. Тодор Тодоров обаче отново е перфектен. Много е сериозно там в защита от страна на белите. Пореден пропуснат шанс на може би най-добрия състава на зелените Виктор Младенов. Не е лошо като идея от Станимиров там. Шанс за гол. Много добре разиграно от белите. Ударът на Цветомир Атанасов е на вратата. Прекрасно разиграно обаче. Махай! Не, не, не! Браво!
Още една атака. Капитан над вратата отново Станимиров там. Много хубави атаки правят и двата отбора. Зелените са притиснати. Да видим кой ще издържи физически в края. Добре, добре, нищо, ставай! Ята, колко е време? Айде, айде, захапваме. Значи в той средата ти. Зелените е пореден опит да пробият. Не могат да изнесат тази топка, обаче последните минути може би ще са за футболистите в бяло. Има доста време до края все пак. Чупче, леко дясно си ти. Чупче. Ей, ей, двама! Данчо! Идва за тебе. Ето! Добре, добре, добре. Браво! Айде, айде, айде. Още един пробив. Още един шут и следващата места на Тодоров. Пак той спасява. Вади отбора си за сега. Марти, стига така. Нищо, Марти. Айде, Данчи, айде. Не е в перфектно състояние, изобщо е и толкова студено. Отлични условия за игра. Зелените най-сетне шанс да организират нещо. Отново загубиха обаче. Мирослав Иванов. Много той. Добре разиграват зелените. Чупев. И той бърза. Стойчев. Не игра там с номер четвърти. Зелените отново. Мирослав Иванов покрай вратата, ето сега е доста чисто положение за шопски отряд. Станимиров. Имаше нарушение тук. Абсолютно нарушение. Чу се докосването отново. Няма двойни! Ъглов удар. Санимиров пак. Отнета му е топката. Чупев. Пасно е там разиграването. Доста пресират зелените. Стожик не успя да остави топката в игра. Станимиров. Центрира опасно, нищо не се знае в този бой, както може да стане 2 на 2, може да стане и 3 на 1, което пък със сигурност ще значи край на срещата. Удар покрай вратата. Чупев беше негов автор. Реферът отсъжда го в удар. Човек за човек, играме един на един. Айде, бийте там, бийте. Дайте не малко по-напред да ги бия. Стокив. Ще е едно нарушение. Влезте,
Още един шут много лек обаче. Още едно нарушение е свирено там, ще стане един факт, но опасно в края. Може ли да сложа точка на спора? Футболистите в бяло. Дайте трима! За топката номер 5. Значи е неуспешно това изпълнение. Данчев пробва неговия. Неговия истина. Отново ще е той за топката. И Тодор Тодоров отново. Е класа. Шанс за контра сега. Мирослав Иванов. Грешната посока е тръгнал според мен. Топка зелено. Говорете си! Има време! Айде да направим тази, айде! Иво! Глато до хората! Сашо има 3 минути, да знаете. 3 минути до края. Финален штурм на зелените. Задете малко, браво, отка. Айде некой да искаде. Вики, влези, Вики. Ударате покрай вратата. Много трудна ситуация там за Стойче да завърти така топката, че да попадне във вратата. Айде смяна, ей! Айде да вземе та. Е, това е. А ти! А те хвърля си, Марте! Данчев там. Чупев там. Много рисково. Сега зелените. Много силен е този пас обаче. Ето това е шанса. Няма гол обаче. Мирослав Иванов спасява вратата си. Много добре задържа топката там. 19 състава на Шопски отряд. Виктор Младенов е от най-опасните футболисти в зелено. Ето и инфарктен гол почти в така последната минута. Резултата е изравнен. Много интересно става. В самия край на срещата резултата е изравнен. Валери Георгиев е голмайстор. Всичко започва от начало. Жилем и Дуспи. Начало добре, облати така център. Айде, само по-малко. Бойно. Айде, всеки човек да се хване. Денка. Айде, човек за човек. Вики, ела, Вики. Вики. Стигаме, хора. Имаш! О! Нищо, Миро, айде! Нека си мутни да я бие. Ами нема, ако има възможност, нека я даде. Е, какво е това сега? Дай му я. Ще има ли още едно инфарктно обръщане на срещата? Няма гол! Разминаха се белите, с това да приключа срещата в последните минути. Иве, остани ти!
там човек, айде! Зад дясно! Забие! Хайде, бе! О, тъчдаун буквално в последните секунди. Топката отлетя на базата на другата сграда. Добре, пас, пас! Пробай! Става пълна драмата в последните минути. Корнер в полза на белите. Последен шанс да няма да успи. Може пък зелените да го използват. Взе ли топката? Свирене тъч. Край на срещата. Дуспите ще решат всичко в двобоя. Инфарктен финал на матча. Който ще определи първия полуфиналист. Нищо не раздели днес играчите на зелените и белите. Може и тези на Мацар бяха доста по-опасни в атака, но пък доста по-ефективни бяха съперниците. Два на два, да видим дали следващия четвъртфинал ще е толкова взривоопасен. Два на два, да видим дали следващия четвъртфинал ще е толкова взривоопасен. По три дуспи и двата състава. Подготвя се изпълнението на дуспите. Първата дуспа. Е, това е гол. Повеждат с 1 на 0 зелените. Точен е Радослав Цветков. Борис Давидов сега пак. Един на един. Да видим колко време ще продължи. Всичко това със сигурност има напрежение. Мирослав Иванов, сега един от много добре представите се зелени футболисти. Много, много слаба дуспа обаче, изключително разочароващо изпълнение и той не може да повярва май. Но е факт, че нещата са вече сервирани за белите, които могат да решат всичко след малко. Страхотна изява на Тодоров.
страхотно спасяване. Тодоров просто не се представи по един впечатляващ начин днес. И тази дуспа е безпощадна. Костадин Гидиков с отлична изява. Сериозна засилка от Чупов. Чупев и всичко е история. Зелените печелят след пълен обрат. Още по-инфакто, Шопски отряд е на полуфинал. Разочарование пък за футболистите на съперника. Доста сериозна засилка, но пък и доста слава дуспа. Крайен резултат 2-1 след дуспите. Победители са зелените. Това е всичко от нас за тази среща.